Здравейте, добре дошли във втора част. Продължаваме с реденето на жълтата страна. И така, когато имате две направени и две ненаправени, а трябва да имате само кръстът и една направена. Другите всичките да бъдат разбъркани. Правите пак формулата, обаче започвате не от така, а така. И правите формулата. R, U, R прим. U, R, U, U, R прим. Стана ви само кръст. Продължаваме да правим същата формула, докато не ни се получи Аз знам един хитър метод, само да кажа. Ако сте го направили така, трябва да завъртите едно и ако тръгнете от тук, няма да правите 4 пъти формулата, а само един път и ще ви се направи. Ето, Митко, пробвай. Да видиш, че е така. Ето. Да. То пак ще се получи не с 4, а с 2 пъти. От повече опити. Да, от повече опити, не от 4, а 2. Но ако искате да бъдете бързи, завъртете веднъж. На дясно. Или ляво, няма значение. Да. Сега. Винаги, когато имате едно направено, винаги трябва да е долният ляв ъгъл. Не така, ами винаги долу в ляво. И правите формулата. R, U, R прим. U, R, U, U, R прим. Готова е жълтата страна. Сега трябва или да ви се получи да имате две такива, няма значение къде са. Тоест има значение как ще ви се получи, има значение къде ще ги сложите. И така. Ние може да нямате нито едно такова. Трябва да са ви ето така. Две направено. Примерно, накрая трябва да се получи ето така. Една наредена страна. Или всичките да са така, или да има една наредена страна. Да. Когато имате една или нямате, когато нямате, ще направите същата формула и ще ви се получи това. И сега формулата е следната. Примерно, трябва да ви се получи ето така. И тук само. Добре, и започваме. Когато правим тази формула, винаги тези две трябва да са ни отзад. И правим формулата R', F, R', бак, R, F', R', пак бак и пак R. И готови сме с... Няма значение от коя страна почваме. Също така трябва да можете да... Ако не ви се получи от първия път, няколко пъти можете да направите тази формула, докато не ви се получи. Няма значение от коя страна, отново казвам, почвате. Има значение. Извинете, просто обърках се. Да. Обаче тук няма значение откъде почвате, когато са направени всички. Аз говорих за един друг метод и се обърках. Така. И когато всичките не са ви наредени, трябва да имате една наредена страна. Започвате от която си искате. Правите... За да стане ето това. Да. Правите FF, U или U правим, както искате. Сваляте ги. FF, L', R, U' и FF. Така. И накрая трябва да ви се получи, когато за последен път направите формулата, купчето. Да, купчето ще ви се нареди. Сега, отзад имате една наредена страна и 3 ненаредени. Винаги почвате задната ви наредена страна да ви е зад вас. Правите същата формула, обаче когато направите FF, зависи дали ще завъртите наляво или надясно, защото гледате това. Ако съответства с цвета, въртите го натам. Ако този цвят е тук, въртите натам. И така,
Така. Сваляме. FF. Alt L прим. R. U. FF. И кубът се нареди. Благодарим за вниманието. Дано да сме ви били полезни. И до скоро. До следващия път, когато ще показваме Фридрих метода, 4 на 4 4 на 4 на 4 и други видове купчета. 2 по 2 по 2 също ще покажем. И благодаря за гледанията. Довиждане.